заради песента го записвам това. Радио е едно, най-якото радио. Чуйте сега, това е най-великото. Бъде внесен пети вот на недоверие към кабинета Орешарски. Чухте ли Кис? Това е всъщност най-яката песен на Кис. Това е булевард Сливница в София. Днес е 5 юли или юни, аз па юли. Шоу, вода няма да има. Да, това БМВ отпред как гори масло. Мирише на масло и бензин изгорял. Те
са част от краткосрочните мерки за организиране на работата в здравната система. Само Зирок и Радио 1. Другите радиа не стават за слушане изобщо. Новоизбраният украински президент Петро Порошенко е готов... Аз смениха президента ли? Украина, Русия, който ще представиш в събота. Утре той ще участва в Нормандия в церемониите по случай 70 годишната от съюзническия десант по време на Втората световна война. Там той ще обсъди плана си с различни държавни лидери. Порошенко предвижда децентрализация на властта, а и създаването на условия за провеждане... Пичара, карай, бе! Порошенко не изключи възможността за среща с президента на Русия Владимир Путин в Нормандия. Същи Георги Иванов Гонзо, долу ще даде за срок от 2 години, той ще дойде с един помощник, очаква се... За футбол не ми се слуша. Моята дъщеря в неделя ще ходи на стадион Бернабео в Мадрид на някакъв матч на пенсионирани звезди. Зидан, там не знам си кой, аз... Е, тук да ритат футбол, няма... Абе, то нищо не се вижда. Аз държа камерата, снимам, ама нищо не се ския. Така, това е булевард Сливница. Какво снима? 6 минути и половина. Ай, бандата. Много весело и умната и така.